Поздрав от Валю Марков за неговата жена Фидана и за неговите деца, за Серго и за Методи, и за Алекси, и за Анелия, и за Боби, и за неговите шестимата онуци, живи и здрави да са. Валю казва, ще си гледам внуците, ще ги гледам как растат и от нищо няма да ги леша се напред. Ще продължа, ще си гледам внуците, ще ги гледам как растат. Валю казва, от нищо няма да ги леша се напред. Ще продължа. В чужбина работиме, за стотинки се бориме там, роби. Ставаме в внуците да си огледаме. За фамилия Маркови, те са най-мощни, те няма кой да ни гъта. И Валю Марков казва буд, обичи в меромня е Фидана, воиси му живот и пегава свято. А моите деца, Валю казва, че ви обича, за вас се бори. И за моите внуци поздрава от Валю Марков, от град Угърчин. Валю казва, обичам си децата, те са моята сила и гордост в живота. За тях се боря. Валю казва, искам от Господ здраве за внуците ми, да са ми живи и здрави. За фамилия Маркови от град Угърчин. Поздрав!